Здравейте хора, Здравейте хора, днеска правим втора част на Stranger Things. Ако не сте го гледали, отидете пак, ние тук сме пред билата. Сега отиваме да видим дали въобще има там. Ако няма, ще отворим Супер Марио. Да, ще отворим Супер Марио, което повече ви харесва повече. Вие за кое сте принципно? За Stranger Things или за Супер Марио? Да. Пишете и се абонирайте за част 3, ако искате. Сега влизаме. Сега влизаме в видео. И хора, малко сме по-тихи, защото сме в Lidl. В билата. Да, в билата. Добре, ще ви го скипнем и ще се върнем пак, когато ги намерим. И ще ги платим и ще си тръгнем. И така, здравейте хора, днес ще гледаме Майнкрафт. Не, ние намерихме такива яйца, ще се оказало, че само има в Lidl. И сега ще видим какво има на тия Майнкрафт фигури и на тази нова Пепси. Ще я пробваме и ще видим дали е вкусно. Хора, ти ли първо? Едновременно, чакай. Ти вече си го отвори, чакай малко. Не, дай ти помогна, стой брат. Да, че аз съм се щупа на ръка, хора. Много съм умен. Ето брат, може да си вземеш. Дай да първо да разгледаме и кажи какво искаш да ти се падне. На мен какво ми се падне? Аз искам хора да ми се падне или Уидъра, или златната фигурка на Стив, или голема. Да. Ето това, ако не знаете какво е голем, ето това. Окей, давай ти пръв, Макс. Да, не едновременно. Чекай. 3, 2, 1. Той е мистериозния! Айрон голема! Хора, този е мистериозния! Не. Кога? Време е за мене. Макс, кажи ми какво е. Не знам. Виж. Пайна му се електрическия крипър. Това е... Хора! Падна му се най-рядкото! Какво? Да! What the... Хора! What? Вижте само, гледайте. Гледайте. Ето това му се падна. Аз исках ето това или Уидъра. Или... голема, обърках се. И така, хора, сега сме на Пепсито, но това също не е от рядките, ама е яко. Хора, яко си е. Ако искате и вие да си купете, вижте го, хора. Много яко. Ето тук сега.